Обращение от българската общност на Сан-Франциско към господин Пламен Орешарски, министър-председател на Република България. Господин Орешарски, обръщаме се към вас с убеждението, че днес България има нужда от обединението и усилията на всички българи, където и да са те по света. България е на кръстопът, както и сегашното управление на страната. Управляващите имаха възможност да изберат пътят на чуждите интереси или да защитят интересите на България и българския народ. Вие, господин Орешарски, застанахте на този пост с мандата на БСП и ДПС и с подкрепата на Атака. Още с първите си стъпки, като премиер обаче, вие избрахте пътят на чуждите интереси, с което пропиляхте шанса си да промените България. Така наречените от вас политически грешки показаха, че управлението ви, подкрепено от БСП и ДПС, е дълбоко погрешно и компрометирано. Показаха зависимост от други групи и хора, които никой не посмя да разкрие. В резултат на това, народът излезна на улицата и се превърна в коректив на вашето управление. И вие веднъж го послушахте. Днес обаче, вие отказвате да чуете същия този народ, който продължава да е ваш коректив. Това показва двоен стандарт и неадекватност от страна на управляващите. Ето защо протестите прераснаха към искания за незабавна оставка. Днес вие не само, че не покривате определението за премиер на една страна и един народ, а не на част от него, но и загубихте легитимност, поради което суверенът си иска властта обратно. Днешният ден обаче не е важен. Той е минал. Утре е денят, към който ние гледаме, към който нашите деца гледат. Българският народ живя дълги години в разделение, разделен от възгледи, партии, личности и интереси. Утре народът ни пак ще бъде разделен, ако всички ние не покажем способност да бъдем единни в главните национални въпроси за България. Тези въпроси са отпечатани в очите на хората, търсещи промяна вече 24 години. Но нацията ни след 24 години на изкуствен преход е разделена и усъкатена. Нацията ни няма нужда от рестарт на същата система, няма нужда от инат, няма нужда от противопоставяне, а има нужда от единственото нещо, естествено нещо – промяна. Промяната е единствената константа на този свят. Ние призоваваме вас да не бъдете поредният фактор на разделение, противопоставяйки онези 200 000 ваши привърженици срещу шепата хора, както някои ги наричат, протестиращи под вашите прозорци. Шепата хора сме и ние. И всички онези, които не са онези 200 000 или 1 милион човека. България е древна държава, но има и млада, неопитна демокрация. Господин Орешарски, когато твърдите, че вашето управление е демократично, покажете го с дела. Какво значение има колко хора са на улицата, протестиращи всеки ден срещу вашите назначения в продължение на повече от 40 дни? Сложете точка на прехода и вземете силно държавническо решение, отговорно и лишено от инат, от его, решени в името на целостта на държавата. Оставете партиите да се боричкат, но не позволявайте народът на България да го прави, гледайки партиите. Покажете дълновидност. Подайте си оставката сега, а не когато БСП и ДПС решат, че свалят от доверието от вас. Те не ви притежават. Вие сте надпартиен и министър-председател на цял народ. Казвате, че решението ви да подавате оставка е лесно. Решението не е лесно, господин Орешарски. То е отговорно. Направете отговорна стъпка и позволете на хората в България да видят България променена. Вследствие на вашето управление и неглижиране на мирните протести, както и опити за тяхното опорочаване, за България проговориха много международни медии, между които Human Rights Watch, Time, посланиците на Франция, в България, Германия, САЩ, Холандия, Белгия, Япония. Всички пледиращи да се вслушате в протестиращите. Протестът на българския народ е демократичен, но вашите отговори не. Това е същия двоен стандарт в българската политика, на който българският народ бе подложен в продължение на няколко декади. Това трябва да спре. Ние, народът на България, повече няма да допуснем да бъдем слуги на олигарси и мафиотски структури, завладели страната ни. Затова промяната започва бързо с вашата оставка и с промяна на системата и правилата.